23 футболисти участваха в първата тренировка на Добруджа за 2014 година. Новите имена сред тях са 4. Ивелин Василев, централен нападател, юноша на Осасуна, младежки национал. Красимир Станоев, халф, юноша на Литекс, идва от Пирин Разлог. Павел Петков на 19 години, биш вратар на Ботев, Пловдив и Раковски. В Добруджа се завръща защитникът Сашо Джилянов, който изкара една година в септември Тервел. Преди първата тренировка, архиерейският наместник отец Иван Дойчев отслужи водосвет за здравето на футболистите. Благословен Бог наш всегда пресно и во веки веков. Амин. Тебе, Господи, Троичествуе, яви се поклонение, родителе по свидетелство. Обичавете Добруджа! От името на организаторите на анкетата "Агитката на Добруджа", Тихомир Маринов връчи купата за футболист на 2013 година на Ивайло Димитров Косама. Нападателят по категоричен начин спечели допитването сред феновете и бе избран за номер 1 сред футболистите, носили жълто-зелената фанелка през миналата година. Благодарение на вас и благодаря на феновете за наградата. Зимната подготовка на Добруджа ще протече в Добрич. През подготвителния период тимът ще изиграе 5 контроли срещу Дунав Русе, Черноморец Бургас, Черноморе Варна, Суворово и Септември Тервел, като в областното дерби на 22 февруари отборът ще бъде представен пред своите фенове в Добрич. През следващите 2 седмици с футболистите на Добруджа ще работи и английският кондиционен специалист Джонатан Делзел, който 9 години е бил треньор в Портсмут. Three, 4, 5.